Здравейте, приятели, и това е Pingers News. Pingers News. Чек. Дискриминация на крави, какво е? Не съм запознат с темите, съжалявам. Добре. Ще кажа думите като аз знам. Много важна новина. Новия филм излиза. Нарича се Паничка. И ще ви трябва специално чило за тези, тъй като този филм е толкова готин, че няма на къде. Така трябва да изглеждате, ако искате да гледате този филм както трябва. И така. Мамичката ти, бе, как ми караш не скоро, бе? Има ми се за тати. Какво е това? Нещо липсва. Много ценно. Какво е това? Паничката хулянка. Намерих ги. Има спаси белята. Лозата трябва винаги да има белята. Не издъхвай. Ще го направя. Побързай. И това, дами приятели, е филма Баничка. Това ще бъде трейлера, който ще бъде излезе, мисля, че 23 април 2063. Сега, много важно нещо. В Американските щати на Америка е открита ретарната крава. Тази ретарната крава има 4 крака отдолу и 2 крака отгоре. История ли сара? Аллах акбар шура. Ахмади да снара. Ахида. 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 Ахниса. Оли сара ча чаря. Аллах акбар. Български банички ще убием местните джихадисти. Български банички. Ей, сега. Оцеляваме, български банички! Абе, кома гледаш, бе? На ти! Да. Български банички! И последната новина за днес. Рачко Барамазов, много известен писател на много хубави песни, измисли последния си сингъл. Махмед плюс Лютви е равно на Лютвица. Лютеница. Ахмед Доган и Лютвица. Прям Лютеница пита се съвет. Защо не го показва ми така? Ахмед Доган и Лютвица. Благодарим, че бяхте с нас. Не знам защо удрям това боли. Много правя. Напълно нормално е. Защо още го... Добре, това е добре. Благодаря, че бяхте с нас. Дано дропнете един лайк и един сабскрайб. Благодаря. Хубаво гледаш като някакъв пукъл. И аз изкривам очилата, за никой да не разбере кой съм аз. Мисля, че вече знаете кой съм аз. И чао! Кой път това шурикенче? Fuck the police!